Казвам се Делчо Делчев и съм кандидат за общински съветник от листата на ДАЗ Димитровград. Ако бъда избран за общински съветник, ще работя в посока за по-чист град, за подобряване на инфраструктурата, за задържане на младите хора в града и за повече детски площадки и съоръжения за по-младите хора. Вярвам, че всички кандидати за общински съветници от коалиция ДАЗ Димитровград имат силите и уменията да работят за подобряването на Димитровград. Подобряването на жизнения стандарт на гражданите на Димитровград е наш приоритет. Затова на 25 октомври доверете се на коалиция ДАЗ Димитровград и гласувайте с бюлетина номер 8. Моят девиз е чисто бъдеще за всеки.